Да разпитват идея казванта, но нито единия говори, нито другия. Започва се следващото начало. И когато стигне до отдихата, ще вземем вече да обясняваме самата работа, влизането долу на земята, някой да не са отърве. Гледайте въжа на стълната, стеснява много. Остана още 50 см, за да може да се влезе на някаква галерия вътре, но това нещо ще остане за утре. Бъдете живи и здрави, вие и вашите семейства, дано щастието да възполучава процес. Меч 10 депутати по 3 отсъствия. Излъчването на форум на Народното събрание не заседава на отива по инициатива на директорите и учителите, които насърчават и други да последват. Разбира се, че няма да станалото категорично, но също това, когато нещо трябва да бъде. И то зависи един двама, ако се види. Темата с американските санкции срещу Лукойл продължава да отеква и в парламента днес, както видяхте преди секунди, депутатът не почти власт. Време и да репоръчи гарантирани. Заради новата ситуация се търсят и нови доставки на горива. А междувременно, България и американските партньори се службата, която налага тези дебата, това няма да се отрази толкова бързо на бензиностанциите у нас. За новините на Нова, Стоян Нешев. И преди да продължим с като потребители, според директора на Българската петролна и газова асоциация, недостиг на горива няма. Поне при 1,10 стотинки за литър към днес. Това е моята телешка яхния. Се е продавал с... Сигналът е подаден от Булатнеш, който твърди, че е държан принудително в апартамента. Той от мене.